Чичо, да 2016. До изведа на приятелка и ще пусна един влог в канала ми. Те влезе знам, че не се вижда. Ще ви го кажа. Знам, че бъде хубаво. Сега по-късно ще пусна един влог, в който се една моя приятелка ме превърта и мисля да ви търся мъки, докато го направим. И за втори път, първият път го направих, но не стана много добре. И втория път ще го заснеме и ще го кача. Се надявам да ви харесва. Знам, че не се малко видео ще театрът. Сега ще видите общината. Знам, че говоря тихо, но не искам хората да ме мислят да. И съжалявам, че нищо не се изжа. Така, както разбрахте, ще кача влога. Мисля, че това е четвъртия, трети. Да, днес качвам трети влог. И след това, по-късно ще кача и четвъртия влог. Макар че вие, мисля, че го видяхте да във Facebook страницата им бях качвала, като палиха елхата. Повечето от вас смрънкат, че не обработвам хубаво клиповете си. Ако не ви харесва, просто не гледайте. Що не ви харесват моите клипове и влогове, да ги гледайте, не ви карам. Никой не задържам да ме гледа, нито му плаща да ме гледа. И да. Нарочно минах от тази улица, за да ви покажа тези джунджурики, които светят. Има и много други места такива. Не искате просто да виждате училищата на нощен цвят свети. То винаги се свети така, нали, както го ремонтираха. Но преди не светеше, но сега все едно направо не знам. Все едно Коледа е цяла година. И да, минавам тази уличка, защото не ми се ходи по-далечните, за да ви покажа. И се надявам да ви хареса това и да ме подкрепите. Все пак за вас го правя, не за себе си. Аз мога да се ги гледам тук. Всеки ден мога да представите си. И не ги. Знам, че моите клипове не ми харесват на някои пъти, но някои от вас ми харесват и аз го правя. Просто за забавление и влогове ви качвам. На пътен Тесла, прав на път. И чао на нея. Който ми харесва, нека да остане в моя канал. Да, вярно е, че понякога не винаги го обработвам да видим. Но е мои случаи, в които е било хубаво, нали? Все пак
Оцените труда на другия. Не сте само вие. Подкрепете се. Ето какво го сега. Мисля, че според мен е добре работен тук. На мен лично ми харесва. Да, знам, че през повечето време виждате едно тъмно нещо. Просто да има лампи, нито е светлата хубаво, нито има какво и за интригуващо. Вървя се по пътя, когато толкова много загледаме. А сега отивам до един магазин и мисля да поработя малко повече там, защото се бавя. Да, сигурно. И ми рече май. Ще си взема такива. Помня, когато съм забавих половин час. Това трябваше да го подготвя и да влезе и сега. Забравяйте. Минато ще кажа, че е много шумно. Трябва се влога да не е станало 5 часа, защото веднъж, когато снимах един влог, си получих 30 минути. YouTube не ми дава да качвам видеа за над 15 минути. И разбира се, ако съм 15 минути и една секунда, не да се нещо, но